Здравейте! Аз съм Асен Налбантов. Вие гледате Бръснарницата. Днес при мен е един приключенец. Един човек, който никога не дава назад. Една горила в човешко тяло. Горилата от Игри на волята. Благодаря ти за поканата, брат. За мен е удоволствие. Да бъда първи гост. Разбира се. Сладка Бръснарница. Много ми харесва и столът. Е уникално удобен, брат. Такива удобства откривахме. На реката. Нямаме време. Знам, че те първа започват лунниците около тебе. Разкажи ми. Искам първо да ме въведеш. Много хора чак и ще започна от там, че имаше спекулации, че реално нас ни поддържат на реката и колко време бил седял фейда, брадата. Да бе, какво стана в тази река? Аз тях, брат, неща. Точно. Имах над 70 коментара относно това нещо, брат. И ти знаеш, ние не само ще чудохме на реката, ми я повторихме даже. Направо по-ново време мислех дали не съм обречен с тази река. Ама, виж са, гадно беше, глада си беше гаден. Цялата обстановка, цялото това изживяване, но знаеш, аз като съм се готвил за състезание, че държа до някаква степен на глад. Така е, държиш на глад, но... Аз бях най-едрият участник. Аз те познавам точно преди да влезнеш и брат, като те видях, знаех... Как се готвих, да. Общо взето и вече бях изгладувал няколко седмици, вече бях свалил 6-7 кг и влизам в игрите и първата територия, на която отивам, това е реката. А, кажи ми, защо реши да участваш? Защо избра Игри на волята да участваш, бра? Тя историята е малко смесена, така слушаха нещата, обстоятелствата. С един мой приятел се записахме миналата година и с течение на обстоятелствата мен ме одобриха, него не. Но има бая предистория, по принцип. С баща ми... Коя е най-яката история, да? Истинската причина е, че с баща ми винаги сме били фенове на Survivor. И винаги сме гледали сезоните, когато имаше. Аз съм бил доста по-малък. Ники Мартинов ми беше нашия главен, нали, идол въобще от това. И аз съм казал, баща ми ще видиш един ден, ще порасна, ще отида, ще влезна в Survivor, ще ги разбия, ще ги изям. Къде ми вика мънък, той ми вика памперс. Стига, бе! Да, защото аз за него винаги, знаеш, за родителите си винаги ще останем едни деца. Разбира се. И така, за нещастие, той си кшина 2019 година. Да, Бог да го прости. И това за мен беше наистина като стимул. Аз се стезах до 2019 година. Последното ми стезание баща ми присъстваше, беше там. Но нямах като че ли този стимул, все едно не исках да се стезавам повече. Нали, аз знам, че го правиш и в памет на баща ти това, нали? Именно. Реших просто наистина да го направя в негова памет, защото на стезание може би повече няма да се бе по културизъм. Смятам последното ми стезание да било реално пред неговите очи. Разбира се, той е бил винаги с теб, брат, вярвай ми. Сега, понеже имам няколко версии, говори се, нали, ето идват и при мене хора. Ти си работил в чужбина, брат, бил си в Америка, имаш един гаф там, една случка. Да, моля те, разкажи го, защото няколко версии, аз те познавам какъв човек си, искам да разкажеш истинската история тук на нашия горещ стол. Тук под Бръснара, под Бръснак се да ме е такова, ще ми, брат. Интересни са много истории по принцип от щатите, но това, което, за което ти ми говориш и това, което се пусна в визитката, излезе едва ли не, че аз съм побойник някакъв и някаква батка, където само гони рита всички от заведението. Беше при самозащита. Ти си бил охрана. Да, бях охрана на едно заведение. С много интересна постановка отвън, на стълбище подобно на твоето тук. И с цел да предпазя едно момиче, се наложи просто да от самозащита да предприема някакви действия. Да, той си чупи двата крака, момчето. Не момчето, беше си една грамада, около 1,92 метра, 115-120 кг, доста по-едър от мене. Нали, тогава аз бях и доста по-фитнет, по-слабичък. И да, с цялото си тяло буквално беше налегнал на парапета, момичето до мене, и трябваше ни се нещо да направя, защото човека беше не в трезво състояние. Ага. Изкара се малко, че едва ли не съм му приложил някакъв побой, а наистина всичко беше от самозащита. Бутнах го и наистина напълно несъзнателно, когато човек е в нетрезво състояние, падна по стълбите. Той пада по стълбите, чупи 10 стъпала и двата крака си ги чупи на място, не знам какъв е това късмет. То се едно кола го е блъсна. Да. Не, нищо общо с това, че горилата го е бутнала. Има се какви ли не коментари, горилата
Как няма така да сваля, имаше там дънерите, гледа играта с дънерите. Той да, чупи двата крака, да, да. Прочетох коментари, да. Нали, а всъщност наистина, като да. Не те познават, а ти, нали, истина... Никога не съм правил такива неща, наистина, дори визията да, нали, да не го издава това нещо, никога не съм бил в центъра на такива премежди неща. Просто е... Ти докато беше вътре, нали, заключени, много мисли са ти минали, това много неща ти е обърнало, нали, на твоя живот. Ти вече много си починал да мислиш. Да, наистина периода, особено на реката, защото там е... Там е мястото, където времето не минава. Там стоиш и буквално броиш секундите, броиш минутите до следващата битка, до следващата териториална, следващия шанс. И много време имаш за размисли. Много време имаш да си отседиш кое е важното в живота ти, кое не толкова, на къде да си насочиш вниманието. Особено, аз не знам, но на реката спях най-добре. Може би защото най-добре... Да, брат. Не ми пукаше, че е мокро, гадно. Сега може да прозвучи се едно, нали, така го преекспонирам. Но когато имаш време така да погледнеш вътрешно дълбоко в себе си, все едно намираш някакъв мир, разбираш, душевен. И го използвах това време да се пречистя. Аз наистина много се пречистих. Ти се пречисти. Да. Виждаше дори, за мен най-силните ми битки, мои лични, че и на племето дори, бяха тези битки, в които ние бяхме на реката. Ние бяхме най-спутени, най-искахме. Нали знаеш, когато вълкът е най-гладен... Точно. Да. Верно е това. Абсолютно. И това го изживяхме. Ама ти на доста неща си се научил. Какво те научи Игри на волята? Какво си се научил? Какво ти даде в плюс? Ето, примерно, понеже аз знам, ние сме си говорили други, да. По други теми, на други места сме си говорили, как разпознаш вече часовото да. Време, научил си се, нали, на мизерия да ядеш скакалци и така нататък. Какво да. Друго те научи? Разкажи много, на моите приятели. Че, наистина сме... Давало ни е храна, че наистина, примерно, случката, която се случи с шампионите, едва ли не тия чували са били там отпреди това, че и ние сме имали достъп, или не коментари изтекоха. Да. Но нещата на първо място, които се научих в игрите, е, че ако не се стреснеш, ако не приемеш загубата като част от процеса, ти ще останеш на място, което си. Да. И ситуацията ще става по-тежка, по-трудна. И това да се карате в племето не помага абсолютно по никакъв начин, а дори напротив. Наистина е много интересно как напълно непознати хора сякаш ставаш зависим от тях, защото реално представянето на цялото племе е от изключително важно значение, разбираш. И на първо място, колкото и да е клиширано, нали, в живота всички сме чували, че да се продава, да се предадеш последната възможност, в игрите предадеш ли се, просто отпараш. Наистина си не просто номинирани, ами директно човека, който е елиминиран от играта. И наистина никога не се предаваш. Няма глад, няма нищо. Те първо предстоят битки, в които сме супер изнамощели. Не говоря само за нашето племе и другите племена. Имам няколко фаворита, които те първо се разкрият защо са ми фаворити и какви представения имат. Но няма значение условията. Много им е странно хората как не сме яли по една-две седмици и какви битки правим. Честно казвам, аз стъпвайки на арената, без никакво желание за битка. Отивам и викам, човек, идвам на нарязане на глави. Искам да просто... Точно. Да, да. Стъпвайки на арената, аз осъзнавам, че човека срещу който играя, нали, той ми е враг, разбираш. Аз в него виждам най-големия враг, буквално. Като стъпя директно на арената. И съответно много такива психоатаки имаш. Крещях много. Типично горилски неща. Да, виках, стрясках другите. Просто знаех, че трябва да се измъкнем от тази ситуация. Трябва просто да доминираш. Не просто да... Нали, защото знаех, ти си на резиденцията, знаех, че се биеш срещу племето, което е на реката. Нали, все едно, една идея вече имаш някакво предимство. Те не са яли, те не са спали, не има удобно, не са се къпали. Но това предимство може да бъде точно в наша полза. И много ги стряскахме и това нещо. Верно е. Се вижда. Да. А ти с кой стана най-близък така и да си поддържаш все още отношения с него? Еми, ето това е отговор на предишният ми... Тоест ти разгадаваш това, което щях да ти кажа сега, че моят любимец в Игри на волята е Симеон. Учебник. Симеон, нашия приятел, разбира се. Симеон Велики, да, аз съм говорил тук при тебе. Така. Той е истински пример за мъжкарско поведение. Нека човек, казвам. Аз не знам как издържаше той не, човек. Само, виж, той е машина. Много си наистина. Думата и човек е мъжкар. Много мъжкар. Да. Но и аз много му се кефа.
Много неща научих и от него и ние станахме буквално, буквално го чувствам като мой брат. Аз съм сам. А ти в казармата ходил ли си? Бе? Не, не съм. Не. Аз съм. Еми е тук, мога ти кажа, че си изкарал нещо като казарма. Аз съм 9-7 на брат. Да. Не е имало казарма. Моята казарма под формата на спорт съм сега. Тогава ти си спортувал цял живот. Както се помня. Както се помниш, да. Аз и на визитката ти слушах, нали, и лека атлетика, и... Баскетбол. Имам рекорд по лека атлетика, който може би вече, не знам, може да е по-добре, може и не, не съм го проверял. Но да, това е като спорта съм го приел като средство за самовъзпитание. Да. Разбираш. Това наистина е номер едно възпитател. И аз имам такава насока да обучавам деца, да използвам спорта като възпитание и като наука едновременно. Защото, честно казано, никога не съм добър, бил добър студент, ученик. Никога. Един от най-слабите в моето училище, но съм бил любознателен. Много любознателен и спорта ме е съхранил. Разбира се, ето още едно доказателство, нали, че спорта дава едно възпитание. Ето аз имам син, знаеш, той много ти се кефи, вика, искам да приличам на горилата. Нали, и, ще ти разказа една история. Точно така. И моя син искам да спортува. Да. Това искам да го предадем и на младите, нали, че спорта те възпитава и така нататък. Затова си тук при мен, за да разкажем някои верни истории и да се чуе до повече хора. Разкажи ми за това. Сина ми, ето, иска да прилича на теб, да, и да спортува. Една забавна история сега ще разкажа от един от играчите вътре, от Братоев. Преди, сега точно като почнаха игрите, няма една седмица по-късно и Братоев ми пише: брат, чакай да помисля точно как го беше. Точните думи. Да, точните думи, да не извадя тази ксат. Брат, аз съм озадачен. И аз, защо, какво има? Нали, отговарям му съответно. И той... А чакай сега, вие след игрите вече... След игрите, да, сега, точно, когато започва сезона, да, да си пишем. Озаръчен съм. Защо, брат ми? Защото синът ми е за теб в Игри на волята, не за мен. Ти си на по-голям фен, изглеждал си уникал, нали, какво си? И даже споменах, че в индивидуална битка иска да отпадна от тебе. Разбираш. Ами, брат, аз много си изкефи, да. Има много контрастни личности в Игри на волята. Игри на волята не е просто стезание за супер атлети. Аз лично, когато влезнах, осъзнах, че независимо от представянето ми, аз ще бъда или героя, или злодея за някои хора, разбираш. Тоест, зрителят, когато те гледа, той ще те приеме като... ще види се едно себе си в теб, в твоите очи, разбираш. Така. Ще те приемат като герой, както казваш и ти с твоя син. Децата са наистина... Трябва да вземе пример до някаква степен на децата. Те са най-чистите. Да, децата, да, са най-чистите, да, така е. И те си най-признателни и на емоциите. Знаеш, когато е разстроено, едно дете веднага го показва, веднага го изразява, нали? И... Те не могат много, да лъжат. Много участниците някои тия неща не ги осъзнават. Че те ще бъдат, нали, приети като някакъв тип герой или злодей, и че това, техните думи, техните действия ще стигнат... Ще докоснат, да, абсолютно. Да. Абсолютно. Да. Много ти харесвам играта в Игри на волята, но всъщност... Искам да покажа и ти какъв човек си. Ето са в Бръсналицата, всеки път идваш, говориме си, лафиме си. Време и хората да чуят, нали, ти какъв си. Какво, с какво се занимаваш? Ето сега, спортуваш, обучаваш, тренираш. Да. Ами, по принцип... И какво мислиш да се захванеш, нали, да, от тук? Да, да, именно това ще да ти кажа, че откакто разбрах, че така, ще влезам в Игри на волята, перспективата ми за живота и целите не са се променили особено, защото аз преди предаването и след предаването съм един и същ човек. Това си ти. Да, това съм си аз. Винаги, особено най-близките ми знаят за какво, нали, точно говоря. Но, как да кажа, искам да използвам този инфлуенс, който сега ще натрупам, за нещо, което ще даде пример. Тоест, аз искам да продължа мисията на това да бъдеш добър човек. Имам няколко идеи, които са свързани с хранителната индустрия, именно няколко продукта, които ги няма на пазара и са свързани с изключително качествена храна. Също няколко благотворителни дейности сега започвам. Ако хората, които гледат, съответно искат да ме последват и да се включат в тия дейности. Разбира се. Те са наистина много интересно свързани с залесяването на изгубени площи в България. О, браво! Гори, които вече от доста време не съществуват. Отново да бъдат залесени. Става въпрос също за кампании като Българската коледа. Неща, които отново чрез спорт
благотворителни събития, групови събития, спортни събития, да събираме пари и дарения за деца, които наистина имат интерес, а не просто да се дават на сляпо пари. Деца, които наистина имат интерес в някоя насока, в някой спорт. Защото аз много се интересувам и борба, също един от любимите ми спортове, гимнастика, лека атлетика. И имал съм треньори, с които искам да работя и това нещо да го реализирам напълно, безплатно за децата, които имат желание. Само да погледнем отпред, което... жесток отново визията. Картино е време, малко и брадичката да поуправиме. Общо взето, към това нещо съм се фокусирал сега след игрите. И разбира се, няколко неща, които са свързани с фитнес сферата. Аз съм състезател по културизъм, нали все пак. Да, ти имаш 9 награди. Да, да. За момента нямам насока да се състезавам, нали, споменах ти вече, но спортна екипировка. Дреха, която да бъде наистина оптимална, функционална за всеки един трениращ. Тоест, материя, която наистина да е устойчива, материя, която след 20 минути след изпирането да можеш да облечеш отново тениската и отново да си on the road, разбираш. Но... това ще бъде пак иновативно и готино. Само ги нахвърлям нещата, ако забелязваш, защото да, не искам да... който има интерес... Ти не издаваш много неща. Не искам, наистина. А дали би ни издал нещо по-пикантно, което се е случило в Игри на волята? Какво е по-пикантното? Значи аз знаеш, че много обичам да готвя и в резиденцията, като влезна в кухнята. Там се случват пикантните неща около. Да, базикам се, разбира се, че няма как да разбереме кой е спечелил. Това ще го видим доста по-натам. Скоро стана един гав в Игри на волята, нали? От жълтия отбор. Да. Бяха им подали храна. За тебе... Как и това нещо? Мислиш ли, че право, защото някои викат, абе, окей, какво лошо има да ядат, но все пак това е играта, има някакви правила. Вие как издържахте, брат? Да, виж сега, има някои гледни точки. Аз съм ги, много внимателно съм ги обмислил всичките. В социалните мрежи не отговарям по принцип на този тип коментари. Избягвам, защото все пак това са хора, които... с които съм споделял една игра. Така ще го кажа, че всеки знае защо влиза със сигурност, знае на какво място ще попадне. Малко е преекспонирана цялата ситуация, по принцип. Когато си на реката, наистина условията са много ужасни, това е факт. Сега не знам дали е организирано това предварително, не знам, според мен е невъзможно това нещо да се организира. Наистина изтичането на информация, абсурдно някак си да си, да си добрал до това нещо. Просто явно са имали възможности и са използвали. Когато си на такива екстремни условия, някак си просто осъзнанието ти се изключва и ти мислиш как да оцелееш. Разбираш? Така че те не са мислили цялото племе как да изшмекеруват, както казва Димо, и да излъжат цялата игра. По-скоро е било въпрос на оцеляване. Моментът, в който е бил преломен. Примерно ако... но е представено, не знам... Да, ако ти беше в този случай... Не бих казал, че те са мошенници, защото те наистина са хора, които са си заслужили не случайно с шампионите. Разбираш? Не случайно те са шампиони. Те са от много високо ниво, знаеш. Окей, от високо ниво, но всеки ще си каже, ама има правила, нали? Ти, ако беше в този отбор, щеше ли да ядеш от тях, примерно, наденичката? Ако храната беше там и всичко беше факт, да. Щеше. Иначе мисля, че всеки би го направил. Да, няма точно. И ако да, имам възможност, да, щях да го направя. Така е. Ами, ето, точно е за това говорим, нали? Да, напълно откровено, това е истината. Просто човек, който не е бил на такова място, няма как да. Няма как обективно да каже, аз не бих го направил. Така. Окей, ти държиш на брадичката да е малко по-дълга, нали така, все пак да. Няма да я намаляме много. Какво ще кажеш? Да. Оформи отдолу. Е, задължително. Да, отдолу повече. Защото тя отдолу ми расте доста на дължина. Ти знаеш, ти от колко време вече съм при тебе? Ами вече година направихме със сигурност и няма да забравя, нали, как ни се обади, че нямаш търпение да дойдеш при нас. Първо при брат ми дойде. Да, да, да. Аз още от тогава ти си скефих, нали? Аз не те познах горилата от Игри на волята. Ние сме си говорили много. Далеч, нали? Тогава... Не, също знаеш ли как се запознахме? Знам, брат. Да, дойдох. Да разкажеме как се запознахме. Да. Я дай да чуя твоята версия. Ами имах курс и имаше безплатно постригане в салона и бях пуснал...
Сега и бях пуснал, нали, че правиме безплатно подстригване, и брат ми беше тогава в курса и ти каза, е, този момент го чаках, идвам при вас, и то на брат ми си писал. Да, да, да. И оттам видях, имаме много общи приятели, да, да, нали, свързани с спорта, да, културизма и така нататък. И... дойдох с, кажи каква брада и коса. Ти беше много брасен от всякъде. Да, да. Тогава аз бях взел участие в... да, в един филм, няма да споменавам кой, но както да е. И бях влезнал много дълбоко така в ролята, но честно казано си се харесах. В смисъл такъв, повече коса, повече брада, бая голяма беше цялата мутра. Но тогава дойдох и след две седмици ти казах, брат... чай да не се нагълташ с косми. Какво викаш ми каза тогава? Брат, трябва да се подготвяме лека по лека, че може да има нещо за игри на волята. Да. Да, така е. Така беше. Окей, отсичам. Само ти бях хвърлимо. Пак така, не ти бях казал много. Казах ти, ще вземем участие някъде. Да, знаеш и са за всички наши фенове, които са свързани с браснарството, защото имаме и доста такива фенове. Не вярвам. Да, сега само да уточня. Всички ме питаха, абе как си оформил горилата брадата? Ами нека да им кажем, че ти не си толкова силно окоснен, да, в тази част, абсолютно, защото ние, нали, се съобразяваме тук и с бемката, да, ти, да, да, но много ме питат, ама той сам си оформя брадата. Ми не пичвен, тя няма, просто тук не му расте. То това, това трябва линията да расте. Линията ми стои просто, наистина винаги. Така е, линията стои, но все пак внимаваме с бемката. Окей, ще оформя мустака и ще изчистим отдолу. Брасначъл. Под браснача. Бая хора майте се доверяват с това браснача. Ами, по принцип трябва да ми се доверяват. Да, да. Са има някой, нали, по-треперът. Но... аз съм... знаеш, ние с тебе сме толкова близки, че направо заспивам. Пусна ли ме назад, заспивам на момента. Напрежение няма. Много си почивам тук, брат, при тебе. Наистина, това е истината, че тук за мен е истинска терапия. Това е мястото за мен. Това е единственото място, в което аз наистина почивам. Идвам и си тук почивам. И на реката. За... тук и на реката, да. И на реката също. Окей, тук няма да те разпитвам, за да не стане некой фал. О! Окей. Ето тук около бемката, този въпрос, който ме питаха нон-стоп. И ме питат яко мъже, разбираш, абе как си оформя брадата горилата? Влезам в спор нещо с жена ми и се слушало яко дърпаници, караници. Да. И викам, човек, остави ме, не ме занимай. Къде отива, се ме пита тя, аз отивам. Викам, отивам малко да си почина при наобито. Жесток. Идвам един час тук и после направо съм предоден. Наистина, браснарницата е истинското място за мъжете. А и тук доста истории си разказвам. Ето. Но е време да приключваме една яка визия. Какво ме направи? Чисто нов. Ти изкара от горилата човек. Ами... идва горила, тръгва си. След реката така престигаш. Ето, идва горила, тръгва си човек. Да, да, да.
Благодаря ти, че днес беше наш гост. За нас беше удоволствие. А кой ще бъде другия път на стола, ще разберете.